Вкусна завеса е един от най-престижните европейски музикални фестивали. Международният музикален фестивал Варненско лято 97, член на Европейската асоциация на фестивалите. Повече от месец любителите на симфонична, камерна и инструментална музика, на операта и балета имаха шанса да бъдат съпричастни на професионализма и високото изпълнителско майсторство, на дълбокото душевно проникновение на изпълнители от най-висока класа, присъздаващи творби във всички жанрове и стилове. Ще се запомнят срещите с най-видни представители на музикалното и танцовото изкуство, с изявени педагози, диригенти и творци. В рамките на фестивала работеше и Международната лятна академия с майсторски класове по виолончело и цигулка, водени от преподаватели от световен ранг Михаил Хомицер и Ифра Нийман. Все още продължават работа курсовете по оперно пеене, актьорско майсторство в оперния театър и оперен съпровод, водени от Маргарита Лилова, Петър Златев и Ирина Штиглич. Международният музикален фестивал Варненско лято 97 беше тържествено закрит със слово на заместник кмета на община Варна доктор Константин Кашлов, след което започна последният концерт в програмата на фестивала – оперен рецитал на Стефка Евстатиева. След впечатляващото ѝ участие в оперната гала вечер, почитателите на оперното изкуство и лично на знаменитата певица, пренесла славата си далеч зад пределите на България, бяха препълнили голямата концертна зала на фестивалния и конгресен център във Варна. Под диригентството на Георги Нотев, един от водещите български диригенти, главен диригент на Софийската опера, бяха изпълнени арии и увертюри от произведения на световната оперна класика. Безспорен център на вечерта беше Стефка Евстатиева. Каквито и суперлативи да се употребят за нейното голямо певческо изкуство, те ще бъдат бледи и недостатъчни да отразят този вълнуващ спектакъл, този огромен песенен свят, в който Евстатиева пренесе публиката. Блестяща вокална техника, изключителна музикалност и овладян до съвършенство глас във всички регистри. Стефка Евстатиева живее в Съединените американски щати и има ангажименти в Метрополитен опера в Нью-Йорк. Участва в спектакли на най-големите оперни сцени в Европа – Covent Garden в Лондон, Арена де Верона и Ла Скала в Италия, още в Германия, Испания, Аржентина. Thank you.
концерта участваха още Варненската филхармония и солистите Божидар Николов и Александър Крунев, достойни партньори на певица от такъв ранг. Божидар Николов е в голямата певческа кариера с участие в спектакли по цял свят. Александър Крунев е солист на Софийската опера с ангажименти в оперни театри на Европа и Азия.